Здравейте, тук в нашата група днес се разрасна една доста интересна тема относно приемът на вода. Колко вода трябва да приемаме на ден? Имаше доста интересни коментари под този пост. Имаше коментари от сорта на пи колкото си искаш вода, нали, колкото повече, толкова повече няма да ти навреди. Имаше коментари, в които се описваше точно колко вода трябва да се приема. Примерно умножаваха се килограми по милилитри, такива неща. Имаше, нали, дискусии за това как повлиява на тренировките, нали, когато пият повече вода по време на тренировка се представят доста по-добре. И като цяло днес реших да направя клип относно водата, тъй като наистина не сме говорили по темата, може би въобще. Малко я засегнах в предният лайф, който имахме, но като цяло специално за вода не сме говорили никога. Първо, водата е считана за един от най-важните нутриенти, само 7% намаляване на телесното тегло от загуба на течности води до, може добре до смърт, живото застрашаващо. Така че водата, да, наистина важна е за това да оцелем. Като цяло мисля, че около 7 или 8 до 10 дни без вода и може да сме свършени. Всъщност тези дни се намаляват, ако живеем примерно на някакви по-топли места и се потим доста и така нататък. Така че да, водата е важна, но колко точно трябва да приемаме на ден и има ли някаква опасност в днешно време в модерно общество да умрем от дехидратация или пък дали може да се дехидратираме до толкова, че да ни повлияе на перформанса в залата, т.е. на представянето ни в залата. За представянето в залата съм ви подготвил някои проучвания, долу в описанието ще сложа всички от тях. Там ще намерите проучване от сорта на, сега ще ви ги изборя. Първо проучване, 2,5% дехидратация от телесното тегло, причинено от бейсбол игра на слънце, не повлиява на анаеробната сила. Долу в описанието ще намерите това проучване, малко по-подробно. Второ проучване на 4% дехидратация, причина от няколко часа тренировки в топла стая, не повлияват на мускулната сила. Трето проучване. 2% дехидратация не повлиява на мускулната активация на бицепса. Четвърто проучване. 1,5% дехидратация, причина от 2 часа сауна, повлияват негативно на One Rep Max на лежанката, но 2 часа по-късно силата се възстановява, като обектите на тестовете са оставени инстинктивно да пият вода, т.е. не са казвали, нали, пий колко си след тази сама, а те просто доверявайки се на своята жажда, възстановяват, нали, изгубеното количество вода, причинено от тази сама. Така, пето проучване. 3% дехидратация намалява общият обем на тренировката с приблизително 1-2 повторения по време на силова тренировка, като участниците са стигали отказ. Та, до още постна и още проучвания по темата, но като цяло от проучванията, които видях аз, може да се обобщи, че дехидратацията влияе по-скоро на упражнения, които изискват повече издръжливост и като цяло тренировки, които изискват повече издръжливост. Дехидратацията не повлиява до толкова на силовите постижения в залата и по-специално дехидратацията почти не повлиява на упражнения, които може да изпълним за по-малко от 15 секунди. Като цяло дехидратацията няма почти никакво влияние върху нашето представяне в залата. Още повече хората, които се занимават с бойни спортове или пък с някакви силови спортове, като трибой, пауърлифтинг и така нататък, знаят, че има случаи, в които трябва да свалят килограми, за да влязат в категория и ако дехидратацията намаляваше толкова техния перформанс, те просто нямаше да го правят. По принцип силовите постижения не се повлияват при дехидратация по-малко от 2,5%, а пък 2,5% примерно може да са около 2-3 кг за някои хора, а пък да загубите 2-3 кг течности, това е много повече от това. Май-малко съм жаден. При 5% загуба на течности се наблюдава намаляване на тестостерона, увеличаване на кортизола и норепенефрин. Но тези ефекти не се забелязват при... естествено някой ще ми пише във Facebook точно сега. Но тези ефекти не се забелязват при дехидратация от 2,5%.
Противно на популярните вярвания, че постоянно трябва да се движим с някакво малко шишенце вода с нас, или пък постоянно да пием вода на всеки 5 минути, докато сме в офиса пред компютъра, всъщност такова голямо ниво на дехидратация се случва много-много трудно. Трябва да умишлено да сме прекратили приема на вода по една или друга причина, трябва постоянно да тренираме в някакви големи жеги, или пък да взимаме диуретици, или пък да ходим на сауна и така. Така че дехидратацията по принцип не е лесно да се случи, ако, освен ако ние по някакъв начин не искаме да се дехидратираме, или пък няма някакво нещо, сме заболели от нещо. Например, най-честите случаи на дехидратация на мои приятели съм забелязал, когато са били болни, са повръщали, са имали някакви проблеми с стомаха, тогава да. Но иначе дехидратацията много-много трудно може да... много трудно може да стигнем от там в днешно време. Има едно доста интересно проучване с маратонци. При това проучване на едната група дават предварително предписан обем течности, а при другата група при тях ги оставят просто да пият по инстинкт, нали, колкото им се пие. В резултат на това едната група приема доста по-малко течности, мисля, че бяха 440 мл, а другата група приема около 1560 мл, т.е. разликата в течностите е доста голяма между двете групи. Но не се забелязва никаква разлика в тяхното представяне. Т.е. тези хора, които са пили по интуиция, това е било напълно достатъчно за тях, нали, да не се дехидратират. Същото проучване се потвърждава от още едно друго такова, в което участие взимат, в което се провежда състезание, което е, мисля, че 20 км. И отново, нали, са разпределени така. Група, която пие по инстинкт, и група, която има предварително установен, нали, прием на течности. И отново, въпреки голямата разлика в приетите течности, въпреки разликата и в килограмите, които са изгубили едните и другите, не се забелязва някаква разлика в представянето им на терена. До тук мисля, че става ясно, че трябва доста сериозно да се дехидратираме, че да усетим някаква разлика в перформанса в залата. Още повече, че ние като трениращи в фитнес зали не губим повече от около 1 литър вода на тренировка, което лесно може да го възстановим, нали, с просто като изпием 1 литър вода. Така, сега да преминем на съвета, свързан с това, нали, че може да пием колкото си искаме вода, няма проблеми, колкото повече, толкова повече, нали, няма как да ни навреди. Това абсолютно не е вярно, този съвет е грешен, тъй като свръххидратацията е също толкова вредна, колкото дехидратацията. Може да влезем в състояние на хипонатриемия, мисля, че беше в момента проверяват много термина, хипонатриемия, нещо такова предполагам. Имайте предвид, че не съм ги учил тези термини, не съм ги чувал на български, така че не знам да така звучат, но хипонатриемия, така се пише на български, аз съм го чел на английски това нещо. Хипонатриемията е състояние, в което имаме недостиг на натрий, а натрият е много важен за някои функции на нашия организъм, например артериалното налягане, регулиране на водния баланс, както и натрият е много важен за централната, нормалното функциониране на нервната система. Така че натрият си е важен, а този съвет за пи колкото се може повече вода е грешен и дори опасен. Всъщност има и смъртни случаи при хора, които, при атлети, които се създават по-скоро на такива по-спортове, които се иска повече издържливост. Също така има смъртни случаи при военни и полицаи. Така че според мен лично не се доверявайте на този съвет, нали, и пийте колкото се може повече, нищо няма какво ти стане. Това не е вярно. Окей, остана въпросът тогава колко точно вода трябва да приемаме. За щастие, отговорът на този въпрос е доста простичък и от еволюционна гледна точка нашето тяло се е погрижило за това. Хидратацията и като цяло, нали, водата е от есенциално значение за нас, т.е. важна е, без нея не може да живеем. Така че тялото се е погрижило за това и е изградило перфектен механизъм, наречен жажда. Т.е. когато изпитаме жажда, просто трябва да пием вода. Това е перфектният начин да се предпазим от дехидратация, както и от прекалена свръххидратация. Имайте предвид, че ако тренирате на по-студено, то тогава, или пък сте по-възрастен, то тогава вашият сигнал за жажда може да не е толкова добър, така че в тези случаи
може да приемате вода малко повече от това, нали, какво ви казва вашият инстинкт. Но като цяло в повечето случаи да се доверявате на вашата жажда, е напълно окей да се справите с дехидратацията или пък с свръххидратацията. Имайте предвид, че дори малки промени в вашата хидратация, тялото веднага ще подаде сигнал, нали, жажда, и вие ще се напиете с вода. Така че имаше коментар отдолу под този пост, че когато изпитаме жажда, вече е прекалено късно. Не е така. Ако работеше така нашето тяло, ние щяхме да сме доста прецакани. Още повече, че когато ние сме жадни и спиваме доста повече вода на един път, например, ако сме жадни, може да спием до 1 литър, даже в някакъв случай дори повече. Например, ако сме играли футбол, когато сме били малки, примерно, всички сме имали този момент, в който играем футбол и след това сме адски жадни и направо изпиваме чешмата. Имало съм случаи, в които примерно веднъж пия литър и съм бил малко детенце, така че когато сме жадни, ние наваксваме доста. Ето че засегнахме и темата с водата, наистина не сме говорили по тази тема. И това е моето лично мнение, че не трябва сега да спадаме в някакви сметки колко точно вода трябва да приемаме на ден. Аз лично не си следя водата въобще по никакъв начин. Знам, че по време на тренировка пия около литър и след тренировка пия още може би около половин, максимум 1 литър. А при тренировка мисля, че пия около 500 мл, нещо такова, пак максимум до литър. Тоест на мен ми се събират около 2 литра, 2-2,5 литра до максимум 3 литра на ден, сега в момента, нали, през зимата. Лятото може би ги увеличавам на около 4 литра, но като цяло пия, когато съм жарен. Например, днес съм изпил около... до момента. В момента е 3,50. Така че до момента съм изпил около литър максимум вода. Сега на тренировка ще изпия още 1 литър, става 2 литра. След тренировка ще изпия примерно още половин литър и става 2 литра и половина. И това е. Окей съм си, нямам наблюдение да съм намалил перформанса си в залата, нямам наблюдение да съм, нали, по-слаб отпаднал, да имам типичните симптоми за дехидратация. Така че това е моят съвет, пийте вода когато сте жадни. И това е, това беше клипа от мен за вас. Надявам се да ви е харесал, ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, коментирайте какво още искате да научите. И това е за сега от мен. Надявам се този кратък клип наистина да ви е бил полезен и да ви е помогнал. До скоро!